речете. Заслужава ли си тогава да пиша? И ако няма да има утре, от днес ли да спра да диша? Заслужава ли си да кажа всичко на глас? Ако няма кой да ме чуе в този късен час, заслужава си, заслужава дори това да ме заблуждава. Заслужава си, заслужава дори да знам, че ще съжалявам. Все пак не сме създадени от вчера за днес, и това, че не съм роден в дворец правили ме по-малко човек и боец. Разбивах си мруци врата, за която някои имаха просто ключе, а онези, които видяха, че се справим, казват, че съм бил мамино синче. Вярвай, сигурен съм, че таят себе си толкова много болка, докато ги водя с няколко живота плюс една обиколка. А виждах майка си веднъж на 2 години, вместо здрасти скандал. Баща ми в Русия, брат ми по улиците на скапания квартал. Бях сам, беше пътни вечер, помня, че времето навън беше приятно. Погледнах календаря и осъзнах, че за нас отброява дните наобратно. Поставих коража наравно с главата си с план, само не става. И от всичко, което преживях, знам само, че си заслужава.